Здравейте всички, аз съм SkymanBG и днес отново ще играем Minecraft мини игри. И ще бъде игра, която до сега не съм играл тук. Не сте виждали никога клип на тази игра. Коя е играта? Играта е Gravity. Играта е Gravity. И какво имаме в Gravity? Може би си спомняте, преди време беше много модерно, много хора играха Dropper. Това е когато... В смисъл, такива мапове, в които падаш през една дупка и има препятствия долу и трябва да ги заобикаляш и съответно да стигнеш от другия край без да умреш. Еми, очевидно, тук в сървъра, в който играя, HiveMC, явно се казва, не знаех, принципно дори не съм търсил сам сървъра, някой ми го каза да игра Hide and Seek вътре, са успели да направят компетитив версия на тази, на дропъра. Тоест ще играем срещу други хора. Ето, пуснах се тук в някакво лобби, където имаше 11 от 12 човека. Съответно ще мога да играем с възможно най-много хора. Така. И съм готов да ги пръсна. Буквално не съм играл Gravity от... Не съм играл дропъри от години. Така че се надявам да не ми пръснат главата, да имам шанс. Преди бях добър. Упс. Така. Много готино това как падаш. Така. Окей. Виждате за какво става въпрос, ако никога до сега не сте играли дропър. Долу трябва да има вода. Окей. Ах, значи 100% има хора, които са на... Аз съм последен в момента. Колко лесно е било! Майко мила, колко лесно е било! Буквално, видяхте ли? Аз скочих и готово. Има хора, които са завършили вече втората фаза. Окей, мога да стана седми. Yes. Шести съм, откъде се излиза, ето от тука. Пети съм. Те някакви хора са махаха. А не, просто са завършили, аз съм четвърти от 8 човека. Да, просто другите хора са завършили. Окей. Картите са лесни. Картите са лесни, не са толкова трудни. Окей. Искам да видя откъде трябва да тръгна. Ето от тук е най-лесно, окей. Yes! Yes! Първи съм от останалите 4-ма, т.е. Не знам. Имам 18 фейла. Не знам кой ще завърша в крайна сметка. Откъде са... Някъде да разбера откъде се почва, ако не се хвърля. Добре, как? Братле, ти луд ли си? Добре, това е отвратителна карта. Вече съм на 4 човека, сме си останали, никой не мога го мине това. Jesus. И как? Някакъв пиш за една минута е минал всичките, включително и тази. Завърших последен, не успях да довърша. Така, трябва да почнем от начало. Трябва по-добре да се справя. Не може така да се дъня. Не може така. Да остават 4 човека и да умрем всички. Трябва тоя път да спечеля. А...
Искам да победя. Искам да победя. Искам да победя. Между другото, хора, тези от вас, които играят Fortnite или си купуват игра от Epic Games Store и искат да ме подкрепят, не забравяйте да използвате код Supporta Creator, код SkyManBG в Item Shop и в Epic Games Store, така с всяка една ваша покупка директно ме подкрепяте. Благодаря ви много. Така, никой не е гласувал. Окей. Аз не знам как да гласувам, но... Аз нямам никаква идея как се гласува, какво става да гласувам. Не знам. Не знам, нямам ни най-малка идея. Важното е, че ето сега трябва да спечеля. Ето от тука. Завърших първи. А, не, не съм. Тия пичове ще излязат преди мене. Така. Сега сме по-малко обаче. Yes! Yes! Сега сме по-малко. Обаче мисля, че ще се справя. What? Грешна вода. Ей, за малко можеше да чит на системата. Окей, мисля, че трябва да оцелиш тая вода. Задължително. Колко близо бях! Тръгнах веднага след тоя и затова се обърках. What? Игра, ПВС. Така. Мога да завърша трети. Мога да завърша трети. What? What? Исусе. Искам да завърша трети, бе, братле. Как? Окей, вече не мога съм трети. И четвърти не мога съм. Добре, останах само аз. Литерали, само аз не мога да се справя явно с тази простотия. Skip this stage. Ето е последната, която хората и нея са минали. Добре, това е мега лесно! Това е мега лесно, не беше честно! Предното беше толкова по-трудно. What the fuck? Ето тук вече трябва да спечеля. Ето тук трябва да спечеля. Така. Летя си към победата. Аз летя си към победата. И влизам последен в портала. И влизам последен в портала. Тук се хвърлих, между другото, още преди съм видял мапа. И се радвам, защото така доста по-бързо стигам. Айде, хвърлям се пак директно. И точно не ми беше заредило. Айде бе! Да! Последния момент, братле! Ти лут ли си? Jesus Christ. Защо съдбата така трябва да ме шиба? И
Първите двама вече финишираха. Аз съм вътре последен. Как се очаква аз това да го направя? Скипвам. Да, и това пак е 10 пъти по-лесно, братле, от последното. Да, втори съм от двама човека, айсикин. Демек, пак съм последен, така ли? Шести клас толкова добър бях на дропъри, сега очевидно за нищо не ставам. И къде е портала? Ато това било грешната вода, окей. Това не се е случило. Лад, дава ми още нещо. В момента съм първи от един човек. Демек, трябва играта да приключила. Защо се хвърлям пак? И защо игра с облаци? Трябваше да си спра облаците преди да играя дропър. Добре, защо? Продължавам да играя. Не трябва ли да съм... да е приключила играта, what the fuck? Fix your game, ето. Петър спечели. Искам да пробвам още един път, но ако не ми се получи, не знам вече какво ще направя. Айде, последния шанс да изчистя името си. Къде е водата? Не виждам обаче. Мисля, че е тук. Не, шит, това е синя кола. Fuck you! Окей. What? Не, и съм последен заради тъпия портал. Айде бе, игра. Yes. Но пак съм последен. Някакви хора вече минат четвъртия стейдж. О, не. Ато това беше лесно, окей. Трети, найс, няма лошо. Окей, може би трябва да оцеля това зеленото. Fuck off. What? Първи съм в момента? Really? Окей, явно просто всички са на това ниво, ама сега ще ма подминат. Окей. Тук. Окей, един вече ма подмина. Един вече отиде на следващата зона. Айде, скипвам го това. Я занимавам с простотия. Ето това е най-отвратителното нещо, което съм играл. Но съм зле.
Не, верно. Това ако го бях направил по-рано, колко по-лесно щеше да ми е. Финиширах, пети съм! Yes, поне съм в таблицата, yes! Yes! Хора, благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме посетите в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай бай! Не знам защо направих скриншот. Цъкнах F1, не F2.